Здравейте на редовната ни пресконференция след заседанието на изпълнителното бюро. С темите, които бяха обсъдени и позициите, които бяха заети, председателя на Националния съвет на БСП Михаил Миков ще ви запознае. Заповядайте. Естествено, голяма част от времето беше посветено на обсъждане на ситуацията около Украина. Събитията, които се развиват там, включително и на международната сцена, продължаващата ескалация на военните действия, безпокоят по-голямата част от българските граждани. В този смисъл ние представихме пред вас и политическа декларация, с която, вярвам, сте запознати. За нас е изключително важно правителството да има свои варианти и план при негативен сценарий. Както в икономическата сфера, така и по отношение на защитата на българските граждани, на българите, които нямат българско гражданство, етническите българи в този размирен регион. В тая посока работим върху законодателно предложение за създаване на бърза писта за даване на българско гражданство тогава, когато става въпрос за граждани с български етнически произход от районите на военните действия. Една такава промяна в закона и едно пренастройване на структурите, на службите от държавната администрация, които се занимават с този въпрос, ще бъде знак към нашите сънародници, живеещи в Украина. Обсъдихме, разбира се, и днешното решение на Агенцията за приватизация. Категорично сме против това решение като цяло. Там виждате, че в списъка са поставени товарни превози. ЕАД е едно печелившо предприятие с 4 милиона и половина печалба за миналата година. Отново тема, която обсъждахме тук и споменахме пред вас нашата позиция, свързано и с закриването на пътническите линии. И явно ГЕРБ продължава политиката от предишния си мандат. Политика дясна, политика, която ще даде възможност за приватизиране на печеливши държавни предприятия. Обсъждахме и въпроса за така наречения газов разпределител. Смятаме, че става въпрос по-скоро за кризисен пиар след провала на проекта Южен поток. Един изключително тежък, важен въпрос за мястото на България в инфраструктурните проекти. Но това няма да стане по начина, по който се случва у нас. Очуден съм от поведението на комисаря Шефчович при посещението му в Украина, когато вместо да се постави въпроса за нормалното снабдяване на България, за осигуряването на мястото на България в инфраструктурните проекти, той постави въпроса за енергийните трасета през Украина. Един въпрос, който очевидно е не толкова вписан в българските интереси. По отношение на протестите, знаете, че заявих, че ние подкрепяме всички справедливи протести срещу въвличането на България в преки военни действия, включително дислокацията на техника и въоръжени сили на наша територия. Ще внесеме по този повод декларация в проект за декларация в Народното събрание
където ще настояваме всяко от политическите партии, представени там, да заяви своята явна позиция, политическа позиция в тази напрегната обстановка. Това е. Организационният секретар на БСП Станислав Владимиров ще ви запознае с настроенията в страната и готовността на структурите на БСП да подкрепят протести. Заповядайте. След изразената ясна позиция от страна на господин Миков, имаме неспирни обаждания от цялата страна, от граждани, от социалисти, от неправителствени организации, които имат готовността да се включат в такъв тип мирни протести. Има заявки от Варна, от Плевен, от Ловеч, от Стара Загора, от Кърджали, от Шумен и от много други градове, които в рамките на тази, на следващата, и зависимо от това как ще се развие конфликта, имат готовност за мирни бдения и мирно изразяване на публично изразяване на отношение от това, което се случва в Украина. Още един въпрос, който пропуснах. Доста внимание обърнахме на въпроса за санкциите. Вие знаете, че в парламентарния контрол БСП Лява България най-последователно търси фактите и истината по въпросите, които засягат българските граждани и интересите на България. Тези дни Европейската комисия обяви, че от момента на налагане на политическите санкции и контрасанкциите от страна на Русия, загубите са 21 милиарда евро. България е изключително губеща от налаганите контрасанкции от страна на Русия. Българските предприятия, българските износители, българският туризъм в тази ситуация плаща много висока цена на това, което се случва. В този смисъл ще търсиме, включително и чрез нашите представители в Европейския парламент, европейска солидарност. Защото има и един косвен ефект от санкциите. Затварянето на пазара на Русия за европейските производители на хранителни и земеделски продукти води до естествено намаляване на цените в България на хранителните стоки и от това страдат българските животновъди. Не знам да ви знаете колко е млякото в момент. 50 стотинки е изкупната му цена. А в същото време страни, европейски страни, в които субсидията е доста по-сериозна, внасят на българския пазар хранителни продукти и по този начин производството на българските фермери става неконкурентно способно. Ще настояваме правителството за спешни, адекватни и бързи мерки за представяне на ситуацията в България като косвени загуби от затварянето на руския пазар за българските производители. Разбира се, загубите са и от това, което се случва в Украина. Естествено и там тази ненормална обстановка пречи за нормалните икономически отношения, което очертава и следваща неблагоприятна икономическа перспектива пред страната. Колеги, въпроси? Бенете, изчакайте микрофона. Господин Миков, при тази напрегната ситуация около кризата в Украина, коя би била разумната позиция на България? Защото все пак ние сме и член на НАТО. От една страна да защитим интересите си, от друга страна пък да бъдем и лоялен партньор. Как може да се балансира позицията? Според вас, коя е разумната позиция и постъпка в тази ситуация? Спомняте ли си позицията на Турция по отношение на Ирак? Не е да вече примера от нас. Да, ние сме коректни членове на Северноатлантическия пакт, но не бива България да бъде прифронтова държава, така както се разглежда от някои политици. И това е въпрос на отстояване на национална позиция с всичките сериозни аргументи, които смятам, че могат да бъдат чути и разбрани от нашите партньори. Допълнение.
Мисля, че тъкмо сега е момента по-сериозно да бъдат съсредоточени усилията върху създаването на европейските въоръжени сили. Една дискусия, която започва и затихва в различни времеви периоди. Смятам, че всички са единни, че европейската сигурност е невъзможна без Русия. И това бяха твърдения на европейските лидери. Българските представители, участващи в различни формати на съгласувателни процедури, на конференции, трябва да се ръководят тъкмо от тези подбуди и да защитават тъкмо тази национална позиция на държава членка в НАТО и в Европейския съюз. Кадове, заповядайте. Добър ден. Господин Миков, конструктивно ли е да упреквате премиера Бойко Борисов и правителството почти за всяко тяхно действие, нали който управлява носа отговорността? Защо не поискате среща с Борисов на лидерско ниво и да постигнете държавнически решения по политиките, за които имате възражения? И още един въпрос. Работодателите днес излязоха с остро писмо срещу вице-премиера Калфин, че работи само с синдикатите и нарушава социалния диалог. А вие кого ще подкрепите? Работодателите или Калфин? Благодаря. На втория въпрос, аз не знам в какво се изразяват противоречията. И това е въпрос, който трябва да решава господин Калфин. Знаете, че предишния път, когато ГЕРБ беше на власт, социалните партньори бяха напуснали съвета за тристранно партньорство по време на управлението на кабинета Орешарски с възстановяване на диалога, с една разумност. При поставянето на въпросите беше възстановено функционирането на тристранния съвет, съвета за социално партньорство. Виждам, че напоследък доста законопроекти се внасят без да са преминали през консултации с синдикати и работодатели. Това е от типа законопроекти, които задължително би трябвало да минават на консултация. Това е начин на работа и отношенията са между правителство и съвета за партньорство. Тук опозицията не виждам да може да помогне някому, а разбира се, когато законопроектите се обсъждат в комисии, в пленарна зала, решенията, тогава ние се намесваме, преценявайки от наша политическа гледна точка какво дали е добро или лошо за България и за българските граждани. Що се отнася по втория въпрос, в случая става въпрос не за действие, а за бездействие. Ние искаме действия, позиции, искаме водеща позиция, включително на министър-председателя по тези въпроси. И ако тази позиция е адекватна на националните интереси, на българските граждани, аз не виждам защо да има въпроси, по които ние да съвпадат нашите мнения. Тук не става въпрос за някакъв личен разговор, а става въпрос за политически позиции, които трябва да се формират от министър-председателя, от кабинета и в рамките на управляващата коалиция. Ето, идеята за декларация на Народното събрание по ситуацията и по мястото на България, по политическата позиция на страната, ще бъде предмет на парламентарен разговор. И всяка политическа партия трябва да заяви ясна позиция. Къде е тя днес? Това е принципното поставяне на нещата. Иначе не възразявам и винаги, когато има въпроси, по които националният интерес трябва да се постави над други по-дребни въпроси, като партийните интереси, аз съм готов да седна на разговор. Да, заповядайте на втория ред. Заповядайте. Господин Миков, искам да коментирате изявлението на Франсуа Саркози, който... На Никола Саркози, който в прав текст пред партията си заяви
вид на въпрос, защо Крим да не може да определя дали да е автономия или не, а Косово да може. И имате ли информация дали е истина, че Гърция в лицето на своя министър-председател е поискала излизане от ЕС? По втория въпрос нямам такава информация. Първият въпрос е политическо мнение, с което ще се запозная по-подробно, но наистина случая Косово крие рискове за прецедент, който да бъде ползван като практика. Така че, може би в този смисъл е и коментара на Никола Саркози. Но не бих искал повече да коментирам, преди да съм се запознал. България има ли нужда от нова лява? Моля? България има нужда от нова лява политика. България има нужда от преразглеждане и внимателен анализ на няколко така наречени неолиберални реформи в здравеопазването, в пенсионната система, които започнаха преди около 15 години и тръгнахме всъщност от държавно здравеопазване, парите се увеличиха 1000%, хората намаляха с 2 милиона, 30% отиват в частното здравеопазване. Да казвам каква е ситуацията, има ли смисъл и какъв е достъпът, особено на хората с ниски доходи. По този път за жалост се върви в образованието. Вие виждате с закона на ГЕРБ какво се случва. По отношение на така наричаната пенсионна реформа, може би е крайно време да стигнем до констатацията, че онова, което беше заложено като модел, е пред своето изчерпване. Тогава нали се отдели Националния осигурителен институт, за да може той да е автономен. В момента, ако не е държавата и държавния бюджет да дофинансира, всъщност виждате, че това се случва и здравната каса. Системата няма да може да осигури пенсиите на гражданите. Така че това са все въпроси, които си струва откровено да се кажат на гражданите. А в момента политици, които не искат да признаят фалита, краха на така наречените неолиберални реформи, с промени в тези системи се опитват да вдъхнат още малко живот на очевидното предсмъртно състояние на този модел, което беше пропагандирано преди 15 години като панацея. И аз мисля, че това е сериозният разговор, който трябва да започне в българското общество. За жалост няма такъв разговор. Единственият разговор е как да осигурим повече средства, как да преразпределиме вътре, как временно да компенсираме предфалитното състояние, защото демографската структура, икономическата перспектива са тези, които влияят по най-така сигурен начин на тези няколко системи. И това е големия политически разговор, но за съжаление никой не го търси него. Промени в законите и прехвърляне от единия джоб в другия се представят като реформи. Всичко се пакетира като реформа, а всъщност трябва да се анализира какво се случи с така наречените реформи като продукт на неолибералното разбиране за развитието на обществото, какво се случи тия 15 години. Така смятам. Имате ли още въпроси? Вестник Сега, заповядайте. Искам да попитам каква ще бъде стратегията на БСП предвид предстоящите местни избори, кои ще бъдат евентуално вашите партньори и каква ще бъде така вашето действие в смесените райони. Благодаря. Всъщност да отговоря още малко на предишния въпрос. Така че не са нужни нови и нови левици.
Нужни са автентични представители на левите интереси на гражданите на България. И само това да допълна, ние продължаваме да разглеждаме последните избори като най-голямото така недоверие към функциониращата система. Що се... Няма да продължавам. Това може би е въпрос на по-дълъг разговор. Стратегия звучи гордо. В момента се работи по много сериозен анализ на политическите диспозиции, на предизборните коалиции и на следизборните съюзи в общинските съвети, там където имаме избрани наши или с наша подкрепа представители в местната власт, кметове, и там, където нямаме избрани кметове и сме в опозиция като политическа група. Работим с партньорите в рамките на БСП Лява България за установяване на капацитета на всяка от тези формации в отделните населени места. И мисля, че вече го споделих, след април, когато трябва да приключи конгреса и втората половина, след Великден, да кажа по-точно, тогава ще трябва да бъдат приети и така наречените леви стандарти, които да очертаят профила на политиката, с която трябва да се ангажират тези кандидати за кметове, тези кандидати за общински съветници, които искат да получат подкрепата на БСП или левите формати, в които ще регистрираме листите за кметове и листите за съветници в съответните общини. Твърде различно е в окръжните градове, в средните градове, в малките общини. Това е работа, която продължава, включително ще продължи и през летния период, за да може да се постигне едно представителство, което наистина да отговаря на очакванията на хората в съответната община и населено място. Персоналните пазарлъци, говорих ви наскоро за политическото бракониерство. Какво означава това? Бил избран един съветник от една партия с една листа и отиваш и му казваш: остани си съветник, напусни групата си и заяви, че си станал от друга партия. Ние такъв процес нито одобряваме, нито ще стимулираме. Има такива случаи в страната и затова аз говоря за политическото бракониерство, което деморализира политическия живот и сваля доверие в партиите и в политическото представителство като цяло. Така че по въпроса за големия въпрос за стратегията, упорита работа, всеки ден конкретна работа в конкретните общини, с преценка на конкретните проблеми на хората и намиране на решения за представителство в съответните общински съвети, изпълнителна власт, местна власт, кметове. Благодаря за вниманието.